Здравейте, ето част 2 на Жужо. Продължаваме. Така. Само да сложа и тръгвам. Не обичаеш. Ах, мога да махна. Ще се гледам и тук. И сега се връщам за крайния резултат. Свършихме с Руша, имаме си гостинка и да. Взимаме пудрата, защото аз забравя за нея. Това късно бъде. Продължаваме. Аз съм такова. Аз го махам. С пудрата мисля малко ще те сложа. Въртка стана ужас. Готово. Готова съм. Продължаваме с... Продължаваме с... освежаване на мигли. Имам такова нещо за освежаване на мигли. И пак е черно. Защото това е любим ми цвет. Обичам черно, мразя розово. Ама Лео, генгста фи. Лео, освежих моите мигли и продължаваме с следващата декорация. Ще бъде нашите вежди. Точно така. Нашите веждички. Красиви.